Както виждате, останали са само следите от машините и, разбира се, последствията от действията на тези машини, тази пустиня. Обаче искам да обърна внимание на дръвчетата, които посадихме. Живи са, има живот в тях. Това е нашата борба. Ето, имаме даже вече тръгнали пъпки. Тоест, вече започваме да възстановяваме това, което се опитват да унищожат. Всяка грешка е поправима. Чакаме ви, хора. Присъединяйте се към нас и да продължаваме борбата, защото това нещо трябва да се възстанови, а това, което искат тепърва да унищожават, трябва да ги спреме. За сега успяваме. Ето, машините ги няма. Първа победа. Имаме още няколко победи, за които ще ви съобщим за напред. Петък от 17:30 часа имаме нов протест пред читалище Трезвеност в град Сухиндол. Заповядайте. Битката продължава до крайната победа. Да живее Сухиндол!